архиш на приятели, нека да изразим още веднъж нашата благодарност към Шила Прабхупада и нашите духовни учители, благодарение на които можем да слушаме заявленията на Кришна и Баларама. Нека да започнем с няколко изречения от Кришна Изворът на вечно наслаждение, убиването на Денука Асура. Щом чул отрополението на падащите плодове, демонът Денука Асура, който живеел там под формата на магари, се втурнала към момчетата с такава страшна сила, че земята затреперала, а дърветата се огънали, като че ли имало земетресение. Демонът се спуснал най-напред към Баларам и започнал да го рита в гърдите с задните си крака. Отначало Баларам не казал нищо, но демонът бил побеснял и започнал да го рита все по-ожесточено. Шила Прабхупада ки джай. И така Баларам хванал Денука Асура за копитата, развъртял го и го хвърлил върху палмовото дърво. Денука паднал на земята, но скочил и отново атакувал Баларам. Този път Баларам го хванал по-здраво за краката, завъртял го и го хвърлил на една йоджана разстояние. Една йоджана е 12 км. Тогава Денука приел формата на гигантско магаре с 4 рога. Затичал се към кравите и те оплашено се разбягали. После се обърнал към пастирчетата и им казал: «Сега с вас е свършено!» Но пастирчетата въобще не се оплашили. В Гарга Самхита се казва, че всяко пастирче било силно като Кришна и Баларам. И така пастирчетата започнали да се смеят. Денука се опитал да ги нападне. Шридам взел пръчката си и ударил демона по главата, от което той падна в нокдаун. Судама го ударил с юмрук. Стока Кришна ударил демона с въже. Пастирчето Арджуна и Амшу го хванали за предните и задните крака и взели да го подхвърлят във въздуха нагоре-надолу, нагоре-надолу. Вишала го ритнал. Оджасви се опитал да го удуши. Дева Праста го ударил с юмрук в носа. А най-малкото пастирче Варотапа му хвърлил своята топчица. Кришна също така се включил в забавлението. Хванал го за задните крака и го завъртял. Пастирчетата го попитали: «Къде ще го хвърлиш? Къде ще го хвърлиш?» Кришна отвърнал: «Ще го хвърля до Говардана хълма». Това било доста далече от Талаван, на 36 км. Кришна го метнал и Денука се приземил в подножието на хълма, там където враджабасите искат вечно да се заселят. Той лежал в безсъзнание в продължение на един час. След това се изправил, сграбчил Говардана хълма и го хвърлил върху Кришна. Кришна хванал хълма и го върнал обратно на Денука Асура. Денука го хванал и го върнал обратно на Кришна. Това забавление продължило много дълго. Говардан бил като топка. Пастирчетата били като на сцена. Сцена наблюдават футболен матч. Ачарите казват, че това била необикновена игра. Хвани топката. Нещо като американски футбол. Пастирчетата пляскали с ръце и викали: «Харибо! Харибо! Атака! Атака! Давай! Давай!» В един момент на Кришна му омръзнало и внимателно поставил Говардана хълма на своето място. Денука оставил Кришна и се насочил обратно към Баларам, като се опитал да го рита с крака, издавайки ужасяващи звуци. Накрая Баларам го сграбчил за краката, завъртял го с такава сила и бързина, че Денука напуснал тялото си и бил захвърлен върху тала дърветата. И какво се случило? Оглушителни викове от радост надали пастирищата. «Той уби първия си демон! Той уби първия си демон! Браво! Браво! Вечна слава на Баларам! Вечна слава на Баларам!» Полубоговете хвърлили цветя, били барабани и ознаменували победата на Баларам. Но това не било края на забавлението. Случило се нещо още по-удивително. Това вече е удивително, но има и още по-удивителни неща, които се случили. Никой не може да повярва. Моля ви, вдишайте дълбоко и издишайте няколко пъти. Тези от вас, които са за слаби сърца, могат да излязат от стаята или да намалят звука.
И така, душата на Денука напуснала мъртвото тяло и се появила във своята изначална духовна форма Сиддха-деха пред Кришна и Баларам. Пастиричетата и кравите, и теленцата, и птиците, пеперутките и дърветата, всички възкликнали: «Уау! Какво се случи?» А Баларам стоял широко усмихнат. Той освободил демона. Нарсимхадев изпълнил своето обещание. Всички роднини на Прахлада Махарадж ще получат освобождение. В духовното си тяло Денука бил украсен с красиви жълти гирлянди. Очите му достигали до ушите и приличали на лотосови цветове. Той сиял като слънце. Изведнъж се появила колесница от Голока Вриндавана, водена от предложителите на Бога, и душата на Денука в духовното си тяло обиколила няколко пъти Кришна и Баларам с огромна преданост и се качил в колесницата и се отправил обратно към къщи, обратно на Голока. Шри Баладев ки джай! Пастиричетата гледали мъртвото тяло на Денука, после поглеждали колесницата и се почесвали по главите. Какво се случи тука? Това наистина ли е той? Джива Госвами казва: Баларам извикал своята чакра и я хвърлил към мъртвото тяло на Денука. Тя отделила главата от тялото, само за да покаже на приятелите си, че демона е мъртъв. Всички пастиричета викали: «Демона е мъртъв и замина обратно за Голока! Баларам, ти си невероятен! Ти си нашия най-добър приятел!» Чакрата съборила много дървета и пастиричетата се нахвърлили върху плодовете. Новината обаче бързо се разпространила, че демона Денука Сура е мъртъв и всички приятели, които също били в тела на магарета, атакували пастиричетата и те взели да се разбягват. Но Кришна и Баларам се засмели: «Не бягайте! Не бягайте! Приближете се и си хапвайте!» И те сграбчали демоните за задните крака и ги хвърлили върху дърветата. А пастиричетата викали: «Рама, Рама, Махабахо! Кришна, Кришна, Махабахо! Кришна Баларам ки джай!» Бог Чайтания, когато преди 500 години посещавал Вриндавана, отделил специално време, за да посети Талаван. Когато посещавал Вриндавана, той по това време там имало малък храм на бог Баларам и Чайтания Махапрабху танцувал с часове пред него в екстаз. Преди няколко години, когато минавахме по време на Враджа Мандала при храм през Талаван, там вече нямаше нито едно дърво. Но по времето на Кришна и Баларам гората е била толкова гъста, че слънцето не се е виждало. И нека да завършим с стихове от Рагунат Дас Госвами от неговата Враджа Виласа Става. Сиянието на трансценденталната форма на Баларам засенчва много милиони изгряващи луни, а нищожна част от невъобразимата му сила е достатъчна да унищожи цели армии от демони. Въпреки че знае свръхестествената си сила на по-малкия си брат Кришна, от любов към него той не го остава дори за миг. Аз отдавам молитвите си на Баларам, врагът на Денука Асура. О ти, който уби приятелите на Денука, за да дадеш възможност на пастиричетата да опитат плодовете на дърветата в Талаван, моля те, примахни също моите упорити като магарите привързаности и нека да вкуса сладкия плод на любовното служение на теб. О Господи, о Баларам, който поддържа земята, о славни Господи, цялостен и съвършен, който държиш плуг в ръка, о Господи, с хиляди глави, о Санкаршан, вечни поклони на теб. Шри Баларам ки джай, Кришна Баларам ки джай, Шри Прабхупада ки джай.